Хей! Здравейте, скъпи мои прекрасни зрители! Какво правите? Как сте? Надявам се, че сте добре. Пък ако не сте, спокойно. Това видео ще ви помогне. Надявам се. В случай, че не знаете, нека ви кажа какво е сега. Сега е месец май. И пак, в случай, че не знаете какъв е месец май, май месец е месецът на менталното здраве. Затова реших по този повод да съм малко или много полезен на обществото. Да, знам, доста необичайна дейност за един български инфлуенсър, като направя това видео, в което да ви поговоря какъв според мен е най-добрият начин да се настроим по такъв начин, че да живеем живота си спокойно и доволно, каквото и да става. И не приемайте това видео като онези кринджави и банални такива. Идеята ми тук е просто да седна и да ви споделя какъв е начинът, по който аз гледам на живота и който ме кара да се чувствам добре, надявайки се да съм от полза на някого. Не гарантирам, че това, което казвам, е ултимейт истината, но пък за мен не. Пък дали ще е и за вас, ще прецените в края на това видео. Според мен в България много не се говори за ментално здраве и точно и това е причината хората често да игнорат факта, че това е нещо, за което също трябва да се грижат. Точно заради това не се изненадвам, че сме на 85-то място в класацията за най-щастлива страна, като така заемаме даже и най-ниското място в Европейския съюз. Затова и сега реших да ви поговоря каква е моята философия и да се опитам малко или много да ви повлияе по някакъв начин, да ви накарам да се замислите и евентуално да намерите нещо полезно. И познавайки се какъв посредствен япър съм... Какво е мнението за крал? Това, което се вижда е, че е един посредствен япър. Най-вероятно това видео се е получило бая дълго, така че от сега ви казвам, настанете се удобно, вземете си нещо за хапване и си отпушете хубаво ушите. И гледайте за Lunch Time, моля ви! Според мен начинът всеки от нас да намери истинското щастие и наслада от живота е чрез една много простичка философия, която е много лесна за разбиране, но малко по-трудна за редовно практическо прилагане. Дори и аз сега, който ще седя и ще ви обяснявам подробно за нея, макар и да успявам да я прилагам в по-голямата част от ежедневието си, има моменти, в които не успявам. А тя е, че човек трябва да осъзнае, че в живота си има неща, които може да контролира и неща, които не може да контролира. И че няма абсолютно никаква адекватна причина да се ядосва или притеснява, за което и да е от тези две неща. Ето ви го нагледно. Представете си, че имате някакъв проблем. Следователно, въпросът, който трябва да си зададем, когато имаме проблем, е дали той има решение. Ако отговорът е да, защо бихме си губили времето да се ядосваме, притесняваме, вместо да го решим реално? А ако отговорът е не, защо бихме си губили времето да се ядосваме и притесняваме за нещо, което така или иначе не можем да променим, вместо просто да продължим напред? Осъзнавайки това нещо, освобождаваме съзнанието си от това да се тревожи за каквото и да било. Независимо дали ще е нещо с решение или без решение. И това е единственият начин за постигане на истинска свобода. Но ето тук вече усещам как с някой от вас може да имаме някакъв лек конфликт. Нека да видим какъв би бил той. Аз току-що казах, че свободата се базира само единствено на съзнанията, вижданията и мислите ни. Но дали всички от вас сте на това мнение? Най-вероятно една част не биха се съгласили с мен или поне не напълно за представата ми за свободен човек. Защото според тях пък свободата може би се върти около това да имаш много пари, да имаш много власт, много приятели, много материални притежания от сорта на коли, къщи и така нататък. Все пак в днешно време това е нещо, което най-много се промотира. Това е нещото, което постоянно се обяснява, че носи истинско щастие. И ако това е вашето виждане, съжалявам, но не мога да се съглася с вас. Материалното, парите, хората и каквото и да било друго от света около нас не играе абсолютно никаква роля в това дали сме свободен човек или не. И сега, за да ви обясня защо, първо ще ви дам пример с философът Диоген. Диоген е бил философ, който се води като един от символите на свободомислието и истинската независимост, търсейки свободата не в материалното и заобикалящия го свят, а в простотата и свободата на мислите. Показвайки, че човек може да е щастлив без нищо около него, стига да е в хармония със себе си. Диоген е живял в едно голямо буре. И единственото, което притежава, била малка дървена купичка, която използвал за да пие вода от нея. Докато в последствие един ден не видял как едно дете пие вода, използвайки шепите си, ядосал се, разбил я и от тогава вече живял даже и без нея. За Диоген е важно обаче да кажа, че е бил и доста екстремен и радикален образ, защото на него наистина не му е пукал за абсолютно нищо. Не е имал приятели, бил е сравнително мизерен, не е притежавал абсолютно нищо материално,
редовно е срал, пикал и се е задоволявал без да му пука къде и дали има хора около него. Но това, което искам да вземем за пример от образа му, че макар и прекалено краен, той е бил напълно свободен от обществените и материалните окови. И се е живял живота напълно спокойно и приятно. А ако знаете кой е Диоген, най-вероятно знаете и за среща му с Александър Велики. Да, точно така. Същия Александър Велики. Най-могъщият богат и влиятелен човек за времената си. Вярвате или не, той всъщност бил голям фен на Диоген и начина му на живот. И един ден отишъл специално при него, за да му каже, че му се възхищава и му предложил да направи за него каквото поиска. И тогава Диоген му отвърнал, че единствено би го помолил да се премести, защото искал да се изпича, а той му правил сянка. След тази среща Александър Велики разправил, че ако трябвало да избере да води нечий чужд живот, би избрал този на Диоген. Това, което трябва да разберем от тази история е, че Александър Велики, най-могъщият, богат и влиятелен човек до тогава съществувал някога, признава, че никога няма да бъде толкова свободен и щастлив, колкото Диоген. Друг пример, който се сещам да дам, е с Хоумлендър от сериала The Boys. Ако не сте го гледали, в него Хоумлендър е най-силният и известен супергерой на светът. И целият сериал се върти около него и как понеже притежава тази сила и тази мощ. Той си мисли, че може да притежава абсолютно всичко и всеки. Но когато дойде момента да се бори за любовта на сина си, за любовта на хора, които искат да го обичат, но те не го, той поудява. Защото си мисли, че може да контролира всичко и всички, но всъщност не може. И така, когато тази негова измислена реалност се срещне с реалната такава, които нямат абсолютно нищо общо помежду си, той се ядосва, депресира и тотално откача. Тези два примера се надявам да ви послужат като доказателство, че свободата ни се крепи само единствено на това какво се случва в главата ни и на абсолютно нищо друго. Човек постига истинския мир със себе си, когато приеме нещата такива каквито са. Да разбере, че абсолютно нищо освен мислите му не е негово и не може да го контролира. Мислите си, че шанса да катастрофирате с колата е 0, защото сте много добри шофьори? А откъде пък сте сигурни, че няма да катастрофирате без да е по ваша вина? Например, на някой друг, който не може да шофира. Мислите си, че домът ви е ваш и щом си го пазите, абсолютно нищо няма да му се случи. Откъде пък сте сигурни, че няма да стане някакъв инцидент, за който вие да не сте виновен, който примерно да изгори дома ви и така вие да го загубите. Мислите се, че имате приятел, който винаги има, абсолютно винаги ще е до вас, каквото и да става в този живот. Но дали вие наистина можете да контролирате дали той винаги ще е до вас? Дали някой ден няма да покаже някакво лице, което е крил от вас в продължение на години? Или пък не дай си Боже се случи най-лошото и почине в някакъв инцидент? Тогава ще осъзнаете, че представата, която сте си изградили в главата, че той абсолютно винаги ще е до вас, не е била напълно реалистична. Искам да осъзнаете, че толкова нямате контрол над нищо друго, освен мислите си, че даже и самото ви тяло не принадлежи на вас. Защото каквото и да правите, понякога, например, се разболявате. Ако контролирахме напълно тялото си, нямаше ли да не можем да се разболяваме? Ако можехме да контролираме тялото си, защо бихме си позволили да се разболеем от рак, примерно? Нямаше да е видео на Кралски, ако поне един път не се беше споменал рак, нали? Пък ако се разболеем, нямаше ли да можем веднага на секундата да се излекуваме, ако контролирахме тялото си? Или дори и нещо по-малко, ако например не харесваме цвета на косата си, големината на носа си, физиката си, нямаше ли да можем да я променим на секундата, ако контролирахме тялото си? И не ви казвам да се отчаивате от живота, да гледате песимистично на всичките си приятели, да се депресирате, защото абсолютно нищо не е под ваш контрол. Не ви казвам това изобщо. Просто ви казвам да не се самозалъгате, че може да контролирате абсолютно всичко в този живот и че нещата абсолютно винаги на 100% ще стават по начините, по които искате да стават. И така, приемайки предварително, че нищо не е под ваш контрол, ще бъдете в пъти по-малко наранени, когато нещо не се случи според очакванията ви. Защото вече ще сте настроили мислите си, че просто това е начинът, по който природата работи и ще приемате всички неприятности с отворени обятия. И няма да им се оставяте да ви контролират. Искам да погледнете на вашите мисли, разсъждения и виждания като щит срещу външния свят. Както казах, всеки един човек може да настрои мислите си по такъв начин, че да се чувства добре или сравнително окей, когато му се случи нещо неприятно в този живот. И сега се замислете, нима бихте оставили единственото нещо, над което имате контрол, да е нещо, което да ви съсипе? Ще превърнете този ваш щит в оръжието, което да ви разгроми. Това да не приемаш нещата такива каквито са и да си прекалено емоционален и да се ядосваш за най-малкото нещо, е присъщо за едно малко дете, което когато се удари пада, почва да се държи за раната и да плаче.
Като така всъщност не прави нищо полезно, за да си помогне в създалата си ситуация. Когато вече сме големи, трябва да осъзнаем, че светът е такъв какъвто е, да не си мечтаем да връщаме времето назад и да си мислим какво би се случило, ако бяхме направили еди какво се, а да приемем нещата и да продължим напред, като така ще бъдем отговорни към самите себе си. Но проблемът ни е следният. Ние не осъзнаваме на колко външни фактори, които не можем да контролираме, даваме власт. Независимо дали става въпрос за нещо материално, за близки хора, за навици и така нататък. И как по този начин поробваме мислите си да им служат, като така и те се превръщат в нещо, което в последствие да не можем да контролираме. Това, което трябва да видим е следното. Нищо само по себе си няма стойност. Стойността на всяко едно нещо зависи от това дали ние ще му я дадем и в какво количество. И че ако решим да дадем стойност на нещо, ние малко или много ставаме негови роби, защото му даваме власт над нас. Също е при хората. Тези, които имат най-голямата сила да ни влияят емоционално, са тези, на които ние сме дали тази власт, като сме си позволили да се привържем към тях. А ако пък си създадем някакви лоши навици от сорта на пиене, пушене, другиране или каквото и да било друго, което е вредно за нас, животът ни почва да се върти около тези навици вместо около нас самите. И така идва моментът, в който вече сме дали прекалено много власт на външни фактори, които да ни дърпат надолу. И причината за това е, че давайки стойност на нещо, ние ставаме зависими от него. А колкото повече сме зависими от външни неща, които не можем да контролираме, толкова повече губим рационалния контрол над мислите си, които всъщност са единственото нещо, което можем да контролираме. Защото ги залъгваме и ги натоварваме да мислят за неща, които не са под наш контрол. Дали тези стотици предмети, на които държа страшно много, няма да се счупят или да ги загубя? Дали тези хора, на които държа, няма да ме разочароват или да ме предадат? Това, разбира се, не означава да нямате неща и хора, за които да ви пука и да гледате само себе си. Важното е да осъзнаете, че не ги притежавате. Този ваш приятел, например, винаги може да се окаже, че не е точно такъв. И ако вие сте му дали тази власт, като сте му се доверили безгранично на 100%, че той няма как да ви предаде, правите това негово предателство в пъти по-тежко. Отколкото ако просто приемете природата на хората, че един ден може да са едни, а друг ден други. И че никой не е перфектен и повечето хора са подвластни на външни фактори, които да влияят на действията и мненията им. Не ви казвам да не вярвате на приятелите си и да подлагате всяко тяхно действие под съмнение. Но просто да знаете, че всичко е възможно да се случи. Защото не сте в главата на никого, никога не знаете кой какво наистина си мисли и никога не знаете дали няма да се случи нещо в живота му, което да го накара да промени мненията и възгледите си. Между другото, щом заговорихме за това, че абсолютно нищо няма стойност само по себе си, нека да дадем един доста популярен пример за това, а именно парите. Сами по себе си те не са нито добри, нито лоши, но могат да бъдат добри или лоши спрямо вижданията и действията на човека, който ги притежава. Също е и с всичко в животите ни. В такъв случай, защо сами се прецакваме, като гледаме на света около нас по начин, който ни наранява? Ако, например, някой ни предаде или разочарова по някакъв начин, защо избираме да гледаме на това нещо с болка, отколкото на благодарност за освобождаването на живота ни от този явно некачествен човек? Ето, самата постъпка на човека сама по себе си няма стойност. Стойността идва от това по начина, по който ние ще решим да я възприемем. Не казвам, че е лесно веднага да погледнем по позитивния начин в някаква такава кофти ситуация. Това, което казвам, е, че трябва да се опитаме възможно най-бързо след това да променим вижданията си за тази ситуация по такъв начин, че реално да ни е в полза. Затова е много важно да насочвате даването на стойност на там, на където има смисъл. Намирайте удоволствие в малките неща. Примигнете на някого с фарове, ако сте видели полицай преди малко, или пък ако той е забравил да се включи неговите такива. Отидете при някоя ваша приятелка и кажете, че днес е много красива и че има хубава усмивка. Колкото просто да я зарадвате и да й направите деня поне с 1% по-добър. Отидете и кажете на някой ваш приятел, че се справя добре с работата си, като така ще го надъхате даже още повече да продължава в същия дух. Изпитвайте удоволствие от това да виждате как малко или много допринасяте светът да бъде едно по-добро и приятно място. Не давайте стойност на неща, които не можете да контролирате и ще ви карат да се чувствате зле. Ще има много неща на този свят, от които ще сме недоволни. Неща, които ще се чудим защо съществуват, защото не виждаме абсолютно никаква полза от тях. Например, болестите.
те с какво са полезни? Каква полза има от тях? Ракът с какво е полезен? Май с нищо, де да знам. И кое е по-доброто в случая? Да седим и да се чудим защо болестите съществуват и да охкаме и да се притесняваме да не се разболеем, или просто да приемем съществуването им, да правим каквото можем, за да се предпазим от тях и каквото такова. Същото се отнася за абсолютно всяко едно нещо, което виждаме като вредно. И за всяко едно трябва да направим избора дали да му дадем властта да ни ядосва и притеснява със съществуването си, или просто да го приемем и да се опитаме да се предпазим от него. Независимо дали физически или просто в мислите си. Да направим това, което е под наш контрол, а останалото да го оставим да бъде каквото ще бъде. Всичко, което правим през животите си, абсолютно всяко едно действие е решение, което сме взели по влияние от нашите мнения и възгледи. В такъв случай, защо ние да взимаме решения, които ни вредят и ни карат да се чувстваме зле? Защо когато не се случи нещо лошо, да съсредоточим вниманието си в проблема, вместо в решението му, или пък ако няма решение, просто да приемем, че няма решение и да продължим напред. Приемете, че никой никога не ви е виновен за нищо в този живот. Всичко, което ви се случва, е само единствено заради вас, вашите мнения, възгледи и последвалите от тях действия, които предприемате. И заради нещата от външния свят, на които сте дали контрол над вас самите. Та така, до сега разбрахме, че не можем да контролираме абсолютно нищо и никого от света около нас. И разбирам, че за някой от вас това може да е една доста депресираща мисъл. Но целта ни тук не е да се депресираме. А точно обратно. Целта ни трябва да е да сме пълни реалисти, да се изградим напълно реалистична представа за света около нас, което ще ни доведе до вътрешен мир и комфорт в главата ни. Но все пак, това, че не можем да контролираме нещата от света около нас е така със щракване на пръстите, не означава, че изобщо не трябва да се борим срещу нещата, които не ни допадат. Въпросът е да осъзнаем, че това е трудно. И че понякога даже ще е недостижимо. И да не се вглъбяваме прекалено много и да се ядосваме. Да даваме всичко от себе си за всичко, но да знаем, че просто понякога не е писано някои неща да се получат. Например, ако имате приятел, който виждате, че прави нещо лошо за самия него, това, че вие не може да контролирате мислите му, не означава, че изобщо не трябва да се опитате да му помогнете. Но в същото време трябва да осъзнаете, че има шанс той да не се вслуша в думите ви, да продължи да се вреди и просто да приемете, че щом той самият не иска да си помогне, няма как вие да му помогнете колкото и да ви се иска. Борете се за нещата и хората, в които вярвате, но го правете по реалистичен и полезен за вас начин. Също така има нещо свързано с тази тема, за което задължително искам да поговорим. Защото е най-добрият пример за нещо, което не можем да контролираме, но му даваме огромна власт над нас, която да ни тревожи и притеснява. А това е именно смъртта. Отговорете ми. Има ли къде да избягаме от нея? Има ли лек за нея? Не. Няма. Затова и не можем да я избегнем. Но това, което можем да избегнем, е страхът от нея. Защото единственото нещо, което можем да контролираме е... Да, точно така. Вижданията и начините, по които възприемаме нещата. Разбирам, че е нещо непознато и страшно, но пък в същото време е нещо неизбежно. Защо в такъв случай бягаме от нея, а не я приемаме? Избираме да бягаме от единственото нещо, което е сигурно, че ще ни се случи. Лично аз смятам, че приемайки я и даже и постоянно напомняйки се за нея, това прави живота на човек много по-лек и много по-ползотворен. Прави го по-лек, защото я приемаш по-лесно, когато я видиш при някой друг. Разбира се, да видиш смъртта на човек и особено пък ако е на някой твой близък, няма как да е нещо приятно. Няма как да е нещо, което да не те накара да се почувстваш зле. Но когато си настроиш съзнанието, че всеки рано или късно си отива по някакъв начин, без той да може да го контролира, със сигурност те кара в такъв момент да приемеш това нещо много по-леко. Защото ти ще си разбрал, че това е част от природата. Настъпването на края на живота. Един пример за човек осъзнал това е Ксенофонт, когато разбира за смъртта на сина си Грил по време на битка. И не става въпрос за Мартин Грилс, а отговорът му е бил напълно спокоен и е представлявал нещо от сорта на добре, ще речеш, че аз не знаех, че сина ми е смъртен. За мен поне важното е, че е умрял достойно в битката, друго не ми пука. Да, знам, че примерът е екстремен, но това, което трябва да извлечем от него
е, че няма смисъл да се борим срещу природата. Дори да решим цял живот да седим и да страдаме за някого. Това няма да го върне обратно. Защо вместо това, в такъв случай, да не запазим хубавите спомени за него и да продължим да живеем нашия си живот? Вместо през цялото време, през целия ни живот да седим на едно място и да тъгуваме за нещо, което не можем да контролираме. Друго нещо, което споменах, е, че смъртта може да бъде една много добра мотивация. Представете си следната ситуация. Вие сте на смъртното легло и си седите и си мислите как сте прекарали живота си. Ще бъдете ли доволни, ако това, което видите, е как цял живот сте били заобиколени от некачествени хора? Как цял живот сте се борили да се харесвате на останалите, вместо да се харесвате на самия себе си? Как сте били вглъбени в гоненето на материалното, което няма да може да вземете с вас сега? Как сте имали вредни навици, които цял живот са ви тровили и не сте правили нещо по-качествено с времето и с парите си? Поставяйки се в тази ситуация от време на време, ще осъзнаете кои са истински важните неща за вас в живота. Кои са нещата, хората и навиците, които истински се струват времето и усилията ви. Затова и аз често обичам да си припомням, че смъртта е сигурна и дебне и зад всеки ъгъл. Че може да настъпи във всеки един момент. Примерно е сега като приключа да снимам клипа, да се тръгна с колата и да се забия челно в някое дърво, защото съм минал през някакъв гаден участък на пътя. Спуках гума по път към нас, след като снимах това видео. Лично мен това ме кара да се чувствам свободен. Осъзнавайки, че всеки един ден може да ме е последният, това ми действа като някаква мотивация да живея всеки един все едно ме е последният. Да живея всеки един ден по качествен начин. По начинът, по който аз искам да го живея. Ами, мисля, че горе-долу е това. Надявам се това видео да успее да ви накара да се замислите доколко всъщност сте свободни и ако усетите, че не сте напълно свободни, да направите нещо по въпроса. Защото смятам, че това е нещо, за което ние самите често се самозаблуждаваме и не искаме да видим. Просто всеки един от нас желае да се вижда като един напълно свободен човек. И така, самозалъгвайки се, че сме свободни, игнорираме нещата, които ни пречат всъщност да бъдем такива. Крайната цел, която трябва да постигнем, е да осъзнаем кои са нещата, които не ни принадлежат, да се освободим от влиянието им над тях, като в същото време запазим способността да им се наслаждаваме. Независимо дали ще става въпрос за предмети, хора, навици, обстоятелства или каквото и да било друго. Само така ще успеем да сме истински свободни и независими, каквато трябва да е целта на всеки един човек. Тук е момента да отбележа, че не се изкарвам като някакъв супер извисен човек, който на 100% е приел тази философия. Защото, както казах и в началото, да разбираш нещо и да успяваш да го прилагаш постоянно са две коренно различни неща. Аз лично давам всичко от себе си, за да мога да бъда емоционално зависим от възможно най-малко неща. И бих могъл да кажа, че ми се получава. Изградих се някаква способност да преценявам важността на абсолютно всичко, което ми се случва. Но разбира се, има и неща, за които ми е понякога доста трудно да процедирам по този начин. И на които малко или много съм подвластен и ме контролират. Например, когато виждам, че има някакъв проблем при мой близък човек и аз колкото и да се опитвам не мога да помогна, това нещо може да ме побърка. И колкото и това да е полезно качество, нали, да имаш емпатия, осъзнавам как понякога го правя в такива граници, че чак ми вреди на мен. Буквално мога да се срина настроението в продължение на дни заради нещо лошо, което се е случило при някой мой близък, но не и при нещо лошо, което се е случило при мен самия. Но нали знаете, няма как да сме перфектни. Винаги ще имаме слаби места. Целта ни е да разберем къде са, да не спираме да работим по тях и да се опитаме да ги направим възможно най-малко. И сега, в края на това видео, искам всички смело да застанем и да кажем на живота, че сме готови да ни вкарва в каквито си иска гадни и противни и ужасни обстоятелства, защото ще имаме психиката да се справим с тях и да се надградим чрез тях. А не да седим и да си пазим да не стане нещо лошо с нас и когато стане да почнем да охкаме, да се вайкаме и да се притесняваме. Ако се оставаме на всяко едно малко нещо да ни притеснява, така ще прекараме абсолютно целия си живот в безсмислен стрес. И така, когато освободим съзнанието си от всичките си нужди, навици, пристрастявания и материални неща, ще открием истинската свобода. Защото какъв е смисълът да притежаваш всичко, ако не притежаваш себе си?